Porsche. Potrei dire di acqua. Iniziamo così. Ma adesso è film. Ma non è uno strisco. Не машина, а какой вечер будет пьет на здоровье. Потому что он сидит, что сколько надо. Я сбей. И спит в кап. Трестец. А? И сам с собой бей. Раз сидит в люля. Ха-ха-ха. Она типа... Конечно, она пьет, сам с собой бей, почва се бей. Той като ти не гай, кой е човек. Той като си дай отпуска и се събира... Ма цяла маса ли си? Ма няма бе, две-три маса се събираха. И е така, бира добил, махал ги голем. И то никой не ги пие. Ние ги пием, но ние не мога пием. Аз тогава не пиех, но аз и сега не пиех. Ние с него се напиехме две бира. Две бира. И той се напих. Пресей за спина на стъкла на време, като се събуди. И става и почва. Но без да мисли, без да има причина нещо. Не става и почва. Значи ние имаме дали карат при попърва. Но после ги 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 ги. А, да, когато си влязох в кръчната. Да. Какво са правили? Не ги ги ги. Е, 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 бас на ги ги. Избях. Влязох и избях. Защото те очакват, като влезе, защото те влизат четвъртък. И ние те очакват, ние се оплашим, разбираш. И да, като става и нож. Вади ножа и тръгва дупче. Той фанат, ти фанат един стол, май. Фанат един стол и фърля, стой и ние си става. И почва на пълни, на пълни почна ме лето, а не спънем жива, след това те избиваха. Това е само пърче да разбира това. Бяха замазали... И това лик си излизи. Да. Той даже май фанат единия. Излизи стол, а не да. Но после ми е двамата. Той да за костюмчето. Бяха... Слежа са? А? След това ние двамата позори с костюмчета. Да, циния. Е, дед ги бихме тук долу, бе. Да, дед си го оставя. Дето ония отец си му чупи бухалката глътна, нали? А, да, да. И го оставях на лопка, да. Така цялата червена. Така, да. Заби го, бе. Тоест, да, представиш да щупи бухалката глътна. И Киро се щука. Помниш ли, да. Киро обикаля с един чук, биш с един чук. Защото бяха задите стани. Аз не мога сета, който е Киро. Ти сме от тази, бе. Той беше един от 130 кила. Аз сме един път съм пътал. И сега, сега от сладно едно. Сега ви си сам. Черна коса. Да. Той е бръснат хора. Той е бръснат. Тя една съм прикал с него на закуска. Можеш, защото той само ядеш. А, помниш ли Киро пред тях? Ми кой беше, кой е на компютър? Киро! Той, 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 той е станал слаб много. Киро, преди си заедно отца и филийки. И срещнахме един цилин пред техния бъл. И Киро поставя млекцата и филийките на тротуара и почва да се би. И оне му се бори млякото. Фуата май! Поводя, оне поводява и пошля го пуска там. Вика, майче, това обрява, е си горим. Той мен ме е гонил, защото му изявах една вафла. Бях от тях и откраднах една вафла и я изявах. Да почна ме гонил. Дойде? Да почна ме гонил. Може и кажа и да му по-дакъл не е мършна. Алекс, Диана, Дакъл. А, да, да. А той е реши по 10-12 писи и лекарен дам. Бях му и тя му се, той имаше язва и тя му се калцира от мляко. Да, докторите му бяха казали, че няма се оправя, защото язвата му била в напредна стая. И той беше 60 кг и стана 120 кг. И да. Ходи на изследвания и нямаше язва вече. Не беше към 10 кг калории, не? Толкова ли? Да ви числяваш, да. Аз не виждал как къде повръща и повръща. Да, бе, то яде, човек, яде. От преяждане повръща и то му идва, то, то не може да се въздържи. И ти чая така и си повръща в ръцете, измива се, бърши се в една кърпа от банята, излиза от банята и току-що повърна. Плахни си устата, там и почва пак да яде. Беше да, лайк си както не беше. Тя майк не си умела. Да, само, само тя се кара толкова на толкова. Ильяна, какво ти правиш? Изчезвай! Изчезвай! Да, ти върна. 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 Да, ти вър